Добър вечер! Отдавна не сме се видяли. Има и нови хора. Имате ли представа какво ще правим? Не. Защо дойдохте? Каква беше мотивация да се говорим за нещо, което ни вълнува? Защото ли липсваш? Липсваше, добре. И аз заради тебе. И аз не й казах, идва една много готина маска. Аз се двои, да. И заради това. Значи има голяма отговорност сега заради мен. За период, от който не сме се видяли, доста време работихме в Бургас. И това, което ние стигнахме в нашия център, видяхме, че има голяма необходимост да нагласим правилните възгледи за нещата, какво се случва с нас, как работи нашия вътрешен свят, какво това е духовно развитие и по какъв начин то духовна реалност проявява се в нашия живот. Интересни ли тези въпроси? Много важни. Много важни. Преди да започна аз да говоря нещо, ще задам въпроса на вас. Какво според вас е духовно развитие? Вие можете да мълчите, а можете да говорите както решите. Да. Какво мислите, че това е духовно развитие? Как го представите? Има огромно количество информация в момента в света. Книги, разнообразни. Как там да намерим какво е това нещо? Каква е тази сентенция? Къде сме? И всички казват, сега най-важно да развиваме в света духовно развитие. А как да го развиваме, ако ние не знаем какво това е нещо? Какво е това нещо? Духовно развитие. Къде е то? Осъзнато за нещата и за настоящето, реално. Осъзнато. Това е малка част от качеството, което получаваш от духовно развитие. Значи, според мен, това е откровеността на човека към себе си. Значи да вижда нещата както, не както той желая да я види, а просто каквото вижда да е реално, както другите го виждат в реалността. Да, и тук става голяма каша, защото не знам как аз гледам, но важно да виждам както други виждат. Не както другите, както искат те, а просто точно нали, да е обективно. Обективно как? Какво обективно? За Иван обективно едно, за Друган обективно друго, за Инна трето, за трет четвърто. Да си искам със себе си. Где да намерим това обективното? Къде е то? Добре, много добър отговор, значи знаем за какво да говорим. Други версии, какво е това е духовното, къде се случва? Прекрасно. Да. На фона на това, че казваме, че трябва да развиваме духовно. Да можеш да приемаш. Да можеш да приемаш. Това е да приемаш какво? Реалността. Да приемаш себе си, реалност, ситуации, хората. И ще дам пример. Миналата седмица правихме една практика и разказваме на една позната колко беше интересно, това се случва, това се случи супер. И тя, какво станахте ли по-добри хора от това? Така. Смисъл, следствието от цялото това духовно развитие трябва да се отразява на качеството на това, как човек. Знаем, че то трябва някъде да се отразява, обаче къде, по какъв начин, как да го вкараме в реалността, някак се стои размито. Остана едно преживяване от един семинар. Според мен трябва да се чувстваш по-щастлив по принцип в ежедневния си живот, се чувстваш задоволен, спокоен, по-щастлив. Би трябвало духовното развитие да води към повече щастие. Да. Усещане, субективно усещане за щастие. Много добре. Това е резултат на духовно развитие. И да излизаш от реалността. Това е резултат, който от духовно развитие, защото духовно развитие нас ни води. Тук да напишем ли духовно развитие? Така. Духовно. Виждате ли нещо? Да. Развитие. После ще даваме на търг тази версия. Духовно развитие. Духовно развитие започва с това, че ние наместваме правилни възгледи. Какво е това нещо? Какво трябва да развиваме? Къде го развиваме и как се проявява духовна реалност? Това са много интересни неща. Още един въпрос да задам. Къде се проявява духовна реалност? В живота на хората. Тук и сега. И трябва във всичко да се знае човек.
Къде? Те всеки Вътре в човека. Отвън също. И съответно Отвън също. Значи, и всякъде. може ли да кажа? Всякъде, добре. Значи не. Просто тези, които облъчват към теб, ти облъчваш към тях, който е, нали? Трябва да се има едно равновесие в отношенията. И по такъв начин ти имаш... Хубаво пожелание. Как? Трябва да има равновесие. Как? И ти трябва да го развиваш вече. Трябва да развиваш. Това е пожелание към духовно развитие. Винаги има въпрос. Как? Днес ще се опитаме да наместим тези неща. Какво е това духовно развитие? Къде се проявява духовно развитие? И как всъщност ние го развиваме? Какво трябва да тренираме по-точно? Как да разпознаваме, че ние го тренираме, а ние правим илюзия, че ние сме в духовното. Интересно. Много важно. Мисля, че е важно. Това е в момента най-важната темата в света. Казват така, в момента няма икономическа криза. В момента има криза на взаимоотношения между хората. Или, по друг начин казана, криза на егоизма. Егоизъм. Колко много науки работят с егоизъм, но всъщност по какъв начин работят и как правилно трябва да работим в наша съвременна реалност с егоизма. Така. И така, какво е духовно развитие? На нашите предишни лекции ние говорихме за това, че човек има 3 неща. Кой помни какви? Да. Дух, Тяло, душа, разум. Това сме го знаем. Тяло, душа, разум. Както такова. Нали? Това го знаем. Тяло, душа, разум. Обаче се оказа, че и развиваме тези неща. Не? Обаче се оказа, че човек, това е структура на човек. Това е вътрешен потенциал на човек. Освен тяло, душа и разум, има още нещо, което всички казват. Център. Емоции. Център, емоции. Не емоции. Къде са емоции? Емоции. Виж. Тук е емоции. Какво има още? Чувства. Чувства. В разума какво има? Не. Мисли. Мисли. Там някъде има его, но трябва да разберем къде е точно. Това не е точно. Добре, имаме тези 3 неща. Емоции, чувства и мисли. Това, което ни развиваме, когато говорим за духовно развитие. Човек се свързва не с тялото. Квантова физика да казва, че човек, дори като ние мислим, че да косваме един друг, ние практически не да косваме един друг. Това знаете ли го вече? Да. Видяхте филм. Показват, че човек не да косваме нищо. Винаги остава едно малко разстояние между това, до което се да косваме. Значи, на ниво тяло ние никога не се свързваме, дори да правим секс. Това е голямо откритие. Как така? Тогава казват така. Ние се свързваме само с емоции, чувства и мисли. Ето го емоция. Ето го емоция, мнение и всичко. Енергията къде е? Мисли, сега ще наберем се до енергия. Енергия в нашия свят, това са емоции, чувства и мисли, които образуват нашето състояние. Тялото също. Тялото е, както казват, това е едно нашето животинско проявление в този свят. На ниво животно. Тялото. Това е обвивка. Това е това, което ние имаме като даденост и по вече за мен това е също наука. По закона на прирождане ние сменяме тази обвивка. Но това, което остава, това, което ни развиваме, остава от нас емоции, чувства и мисли и качества, които сме придобили в тях. Как ги придобиваме? Къде ги развиваме? Къде ни проявяваме наши емоции, чувства и мисли? Ние ги наследяваме. Взаимоотношения? Взаимоотношения. И взаимоотношения, тогава тук появява се още една 4-та съставка, която се нарича дух. Или духовно развитие. Дух. Съкратено. Така, къде е духа? Ясно къде? Емоции, чувства и мисли, ясно къде. Те къде са? Човек. Навсякъде. Те са в човека. Те са вътре в нас. Те дори не навсякъде.
Интересно, че в момента казват, че и ще видим филм. Донесат невероятен филм, който показват, ние, това, което възприемаме като реалност, това не е реално. Ние възприемаме само това, което ние виждаме. С наша нагласа, с наши 5 органи на чувства, но това не е достатъчно. Тези 5 органа на чувства най-много ни объркват. Най-много ни забутват. Духовно развитие развива в човека 6-то чувство. И ние за това ще говорим. А какво значи да развиваш 6-то чувство? Как то се развива? Как то се изгражда вътре в човека? Появяват се 6-то чувство. За него повод нататък. И така, къде е дух? Навсякъде. Ние сме ситуирани в него. Ние сме в него, правилно. Как ние го проявяваме? Как в нас, къде се проявява духовна реалност? Аз го подсказах. Щом емоции, мисли и чувства вътре в нас, между нас, взаимоотношения между нас. Духовна реалност, това е единствено, где проявява се духовна реалност, това е връзки между нас. Няма нищо друго. Няма никъде там духовна реалност. Няма такова нещо. Връзките между нас. Обаче, тук казваме, как трябва да построим да бъдат връзки, за да има духовна реалност? Ние сега общуваме се. Има ли духовна реалност, като се общуваме? Не. Защо? Сега ще го да кажа. Ние мислим, че имаме. Но как общуваме ние? С какви нагласи? Ох, исках сега да изтрия. Много да ползваме, но някъде да остане. Нали има да скала долу? Има нови листи. Подготвя съм. Така, 126. ние казваме така. С какво ние общуваме? Има тук един човек, нали? Красавец. Има друг човек. Извинявам се, че така рисувам човечета. Косичка, очички. Така, радостна и щастлива. Този, допустим, не е радостен. Допустим. Ще ни покажа. После ще го озарадвам. Така. И в нас има, нали, 3 неща. Чувства, мисли и емоции. Чувства, мисли и емоции. Тялото е само носител на тези чувства, вътре и емоции. Къде е? Как започваме да общуваме? С какво е? Тук, нали? Установяваме връзка между нас. Е тук. Като установяваме връзка между нас, между чувства, емоции и мисли, всичко това ще видим в упражнение. Сега видео, после упражнение, всичко ще го преживеете, ще видите как работи това нещо. Сега веждаща лекция. Така, свързваме се. Нали така? Да. Започваме да общуваме. Какво става? Взаимодействаме си. Взаимодействаме. Какво става с нас? Имаме усещане някакво, имаме някакъв отклик в нас. Този отклик може да бъде минус или плюс. И емоции, и чувства, и мисли, всички имат отрицателен и положителен знак. Няма друго. Защо? Как мислите? Защо само 2? Защото на нас въздействат така наречени природни сили. Ние живеем в материален свят. Това е нашия свят. Нашият свят. Обаче, нашия свят, той е ръководен от така наречено духовен свят. Духовен свят. Когато ние живеем тук има закона на взаимоотношения какви? Цялата материя е поляризирана. Самите атоми са плюсови. Духовен свят има 2 сили, които на нас въздействат. Тях също може да наречем положително или отрицателно. Тези сили се наричат свойство за отрицателна сила, свойство за получаване, а това е природна сила, свойство за отдаване. Тези 2 сили въздействат на нас. Затова в нас има положителни и отрицателни емоции.
Защо така устроено, че точно две сили на нас въздействат и ние трябва да се намираме в положителните и отрицателни емоции? Не може ли само положително? Няма да има баланс тогава. Много правилна дума. Всъщност, точно тези две неща за това създадене отгоре, за да можем да се научим не просто да живеем на животно ниво и да се наслаждаваме на живота, а за да можем да се научим да балансираме тези две сили при взаимодействие между нас. Точно тук този момент, как го балансираме, този процес се нарича духовна реалност или нашето духовно развитие. Никъде другаде това не се е случило. Всичко, а станало цялата мистика около това, това не е духовно развитие. Това, че в процеса на духовно развитие ти ставаш по-сензитивен и в теб се проявяват паралелно някакви определени нови усещания, нови способности, това е резултат от това. Ние не трябва да търсим в духовно развитие никаква мистика. Това е наука, реална и точна, като математика. И всичко много ясно. Така, какво това е баланс? Какъв е този баланс? И най-интересно, казват така, ние духовни същества сме. Това много често го чуваме сега. Ние сме духовни същества. Чували ли това нещо? Постоянно говорим. Ние сме духовни. Какво имат предвид? Духовни ли сме същества или в какъв смисъл? Оказва се, че духовното ние по природа, по закона на висшата природа, което управлява нашия материален свят. И за да искаме да променим нашия материален свят, ние трябва да качим себе си в духовно пространство, което управлява нашия материален свят и тогава можем да го променим. Ние никога не можем да променим нашия материален свят от тук. Това е много интересно. Това е съвсем много. Казват защо? Защото нашето мислене тук е следното. Ние бяхме тук като едно цяло. Много отдавна. Физици го наричат голям взрив, други го наричат, че бяхме една душа, така нататък. И след това тук има така наречен Творец. Какво това е Творец? Творец. Всички казват Творец, Творец, Творец. Какво е това нещо? Това е съвсем конкретно нещо. Творец – това е природна сила, свойство за отдаване. Нищо друго. Някой го нарича безусловна любов, някой го нарича свет. Свет – това е също, това е наслада от свойства за отдаване. Сега ще разберем къде и как това се случва. Светлина има предвид. Свет, светлина, нали? Поправите ми, защото понякога говоря. Така. Ние бяхме в нашата най-висока точка на развитие на времето. След това какво направиха с нас? Защо ни спуснаха в този материален свят? Живеехме там на себе си много хубаво. Защо го правим? Имате ли някаква фантазия за това нещо? Защо сме правили? Да придобием собствен опит. Да придобием. Ти днеска... Не, аз нищо не казах този път. И на 6. Не, Шестица вече. Това беше Ина, моето друго аз. Така. Значи, да придобием опит. Опит за какво? Правилно. Да станем да се усъвършенстваме. Да се съвършенства. Какво да съвършенстваме? Качества. Какви качества? Нови. И тук се забутваме. Да. До тук сме, нали? Някъде Не, как... просто трябва да в положително да си развивам мислите, емоционално и така, да се качваме до едно ниво, което е по-ниско като ниво на нещо по-високо и да може да се комуникираме, като се качваме в другото нагоре, да имаме възможност да се комуникираме още по-добре. Да станем едни творци, Така примерно ясно, нали? И пак колко трябва да развием някакви качества, да станем по-съвършен. Как се става по-съвършен? Как да разбера, че аз развивам точно духовни качества? Да получаваме удоволствие. Така ли? Добре. Ще стигнем до тази фраза, да запомни, да получаваме удоволствие. Ти си прав. Човек създаден, за да наслаждава се. Как? Духовната наука обучава човека как правилно да се наслади.
Защото ние в момента се наслаждаваме егоистично. Защо? Защото бяхме тук една душа. После това нещо тук направи така. И ние всички тук сме се спуснали, станахме по пътя мъже и жени. Между другото, за това понякога има обърканост между това, че има гееви и лесбийски наклонности. Защото тук, когато се спускала с мъжкото и женско, по пътя някъде има разместване. И при това разместване хора получават странни вътрешни тези преживявания и преживяват себе си като жена в мъжко тяло или обратно мъж в женско тяло. Това са нормални неща, се оказва. Да. И така, и станахме, колко момента станахме? 7 милиарда. Браво. Бяхме едно цяло, станахме 7 милиарда. Тук ние сме спускали, казват така, има 5 нива. 1, 2, 3, 4, 5. Тук бяхме в света на безкрайността. Ще видим какво това е света на безкрайността. Защото така звучи много само. Света на безкрайността, много приказно. Какво е това нещо? Не е ясно. Бяхме в света на безкрайността, тук бяхме 100% неосъзнати, но ние живяхме неосознано в свойства за отдаването. Знаехме, но ние не знаехме как сами да го организираме. Затова не спускат надолу. Тук бяхме 100%, още владяхме това свойство. Когато сме спускали с 80, казват 60%, 40%, 20% и накрая сме тук в нула. В нула. И в нас останало само едно свойство. Свойство за отдаване или егоизъм. За получаване. Егоизъм. Желание да получим. В момента абсолютно всички сме егоисти. Ние живеем на принципа така. Понеже човек създаден единствено нещо да наслади себе си. Това заложено в нас от природна висша сила. Всичко, каквото правим, замислете се. Абсолютно всичко, което правим, го правим, за да насладим себе си. Идеем, раждаме деца, женим се, получаваме образование. Ние искаме да имаме 7 неща. Те са секс, покрив. Гледайте, вас има ли всичко това или няма? Да не пропусна нещо. Секс, покрив, храна. Храна всъщност на първо място. Това са 3 чисто лични неща. Живейки в социума, на нас ли се прииска да имаме още 4. И това са пари, власт, слава и, много интересно, знание. Знание. Ама всеки ли иска да го има това всичко? Погледни в себе си. Искаш ли да имаш това нещо? Не е всичко. Така, това е набор на егоиста. Така живеем. Искам да някой да вдигне ръка, който няма това нещо. Признаваме поне. Няма как да не го признаем. Не има неща, които... Признаваме го. Не е вълно. Няма. Власти, като власт... Не, имам обаче... Власт не е задължително да бъде президент. Ние искаме власт. Искаме власт във връзките. Искаме... Кой не иска пари от вас? Има ли такива? Няма. Зависи колко иска. Кой не иска слава, признание? Ние вътре себе си казваме, аз съм някакъв, просто никой не знае за това нещо. Никой не го забелязва, но аз знам, че дойде време, когато всички ще разберат. Всеки в нас има това нещо. Така, знание. Щом сме тук, искаме знание. Всичко е знание, да. Но по правилен начин искаме знание. Кое знание искаме? И защо то все още седи в това, че то е в нашия материален егоистичен свят. И то се нарича хоризонтала. Ако се замислите, всички тези неща, ние сме тук хора с опит. Всички сме почти след 30-те. Пример. Няма значение, аз не вярвам да не си преживявам тези неща. Така, но след 30-те какво започва? По отношение към тези неща какво започва? Има, няма. Информация.
почване на реализиране на някои мечти или това нещо от... Реализирал се мечти, създава се връзки, създава се, знам какво се получава след това. Пренасищане. Пренасищане, браво, най-малката отговори най-бързото. Така, пренасищане. И в крайна сметка, каква сега най-голямата проблема в света? Кой знае? Приоритетиране? Депресия. Най-голям проблем в света – депресия. Стрес, по-точно. Да. Къде е депресия? Какво това е нещо? Депресия – това е усещане за това, че аз не искам да общувам с други свят, много лош другия свят и аз се откъсвам от него. Отивам там. Вследствие на какво? Вследствие на това, че аз тук по хоризонтала се развивах, джип, куче, бебе, мъж, жена, чужбина, яхта. И като го получа, наслаждавам се месец, два, три. И после. И после в начално положение. И после казваш, защо престана да получавам тази наслада? Какво се случва с мен? С годините човек стига до това, че всичко това в крайна сметка не му носи наслада. Той се опита, ами не му носи. Детството беше лесно. В детството ние всички сме казали, ох, предстои ми живота, аз няма да направя тези грешки, тези възрасти, нищо не разбират. Аз като парасна, ще видят. И ние като параснахме, като направихме сами, и като преживяхме, и като ни казахме, аз никога няма да бъда като баща и майка ми, и видяхме, че сме горе-долу там някъде. Какво става? Защо? Къде сме? И казват така, човек като развива се по хоризонтала, ако около само тези цели поставя на себе си, те винаги крайне и човек стига до празнота. Добре. Има ли изход? Вертикал. Вертикала. Каква е тази вертикала? Какво ще правим на нея? Откъде се взела и каква е тази вертикала? Вертикала започва с това, когато аз променям значение на целта в живота си. Ако моя цел само около тези неща, това е желание да получа, това е моя егоизъм. В този момент аз излизам пред света и казвам, така, какво от кого мога да получа? Така, преценявам веднага. Егоистичен поглед, манипулативно, потребителско отношение към света. Аз съм сам, а тук всички останали. Това е нашия материален свят. Това е криза на егоизма. Това е криза на взаимосвързаността. Криза на връзките. Затова страдание. Какво това е страдание? Разочарование. Да, това е като преживяване. Откъде всичко в този свят създадено не е случайно. Създадено и има своя причина. Абсолютно всички неща, които ние преживяваме, това е от висшите закони в нас заложено. Какво това е страдание? Значи, може ли да обясня по друг начин, който... Знаеш. Защо да го правиш? Знаеш, ти получаваш, нали? В една формула, която от едното трябва да е равно от другата страна. Значи, ти можеш да получаваш това. Едното трябва да нищо да се отдава от другото. И за това се получава едно такова. Ти имаш една цел, достигаш я, обаче виждаш, че в същото време ти си загубил други неща, които си ги напрегвал и вече не си... Какво сега се случва с Барака? Какво виждаме? Къде е той? Къде какво се случва? Барака. Само изглежда, че е тук. Барака. Барака. Това какво е? Той каза, а може ли аз сега да го обясня по друг начин? Не, просто е така страданията за това, но не и той почва да плаче за друго. Това е този момент. Признание. Да, слава. Той знае. Това са нормални неща. Това е, всичко е нормално. Това в нас има тези импулси. Ние свикнахме това да правим. Това в нас се нарича автореакция. Ние дори не можем да ги държим. До такава степен сме с тях напитане, как да го кажа на български. Пропитане, пропити. Така, добре. Егоисти сме. Ясно. Супер. Какво да правим? Затова казваме... Има съпротивление в страданието. Да, попадаме в страдание. Какво това е страдание? Страдание, това е специален закон, който е създаден
да ни направлява правилно в живота. Когато ние страдаме, това е за нас маркер, че правим нещо неправилно. Колкото сме по-щастливи, тогава значи правим нещо правилно. Колко сме по-нещастни, правим нещо неправилно. Къде възниква страдание? Като сбъркаме пътеката. Като сбъркаме пътеката. Има нещо загубено според мен. Загубено къде? Едното си го получила, например, в една, две, три, четири неща, обаче в същото време си загубила някои неща, които трябваше и си изпуснала. По такъв начин в живота и затова ти се получава. Казвате, загубил си нещо. Къде го губим? Губим, защото ние на сметката на едното, другото не сме отделили достатъчно време за това всичко, което на нас не е необходимо. И ние си с него... И ти се отделяш цял живот и пак всичко си загубил. Защо? Къде сме загубили го? Изначално къде се случва това нещо? Връзка, това е резултат, който ни показва, който сме започнали къде? В нашите мисли, емоции и чувства. Всичко започва оттам. Всичко започва в нашите мисли, емоции и чувства, където сме стоим на основа егоизъм. Егоизъм има три неща. Очаквания, представа и привързаността. Разочарование идва след това, като на база на това действаш. Привързаността. Погледнете в себе си. Всеки от нас, когато отива някъде или се запознае с някой, той казва, сега, какво аз очаквам от този партньор? Започвам да го наделявам. Очаквам това и какво започва? Битка между двама егоиста. Реално това е така, обаче ако си осъзнат за самия модел... Ако? И не тръгваш с някакви очаквания, смисъл, живееш абсолютно в настоящото и егото ти е на друг принцип. Това се нарича духовно развитие. Ако. Но, обикновено това ако, ние мислим, че ако, намирам се в някакво знание и много често го интерпретираме както си искаме. Много често това знание, прочетем книга, с това казвам, много важно, като прочетеш книга или като получиш някакво знание, трябва да бъде, това казвам, правилни възгледи. Всяко едно нещо в духовно развитие започва с думата правилни. Защото ние сега, ако кажа дума желание или кажа дума състрадание, ти какво мислиш за състрадание? Какво е това? Състрадание. Какво е това? Състрадание. Това е пак етикет сложен до някаква степен от теб. С цел да... За теб това е етикет от него. Какво е това състрадание? Не мога да ви кажа. Да имам страх, века, че не забравя. От мене да можеш да разбереш как се чувства другия човек. Така, вижте, това е възглед. И всеки, сега го питаме, всеки ще каже някакъв своя възглед по повод на състрадание. Но състрадание това е духовна наука, това е процес. И той е много точен, който се състои в 4 точки. Първа точка. Състрадание. Процесът на състрадание започва с това, че ти си вътрешно мотивиран и пожелаваш на абсолютно всички хора да се откъснат от състояние на страдание. Това е първа точка. Това като твоя вътрешна мотивация. Втора точка. Освен това, че ти си пожелала, че те да се откъснат от страдание, ти вътрешно им пожелаваш те да докоснат до състояние на щастие. Трета точка. Освен това, че те да докоснат до това състояние на щастие. Състояние на щастие е това да докоснеш до правилно знание. Да докоснеш, да не загубиш връзка с това състояние. Много често ние губим връзка с това състояние. И четвърта точка, която се нарича равнопоставено, трябва да го пожелаваш абсолютно на всички еднакво. И на своя най-близки хора, които много обичаш, и на своя врагове. Това е процес на дума, само на една дума, състрадание. Всяка една дума в духовно развитие има процес. Няма нищо абстрактно. Няма нищо такова, че аз ще кажа дума желание и ние всички да мислим за тази дума. Има конкретен процес, който аз мога да разпозная вътре в себе си. Аз мога да следя много точно в себе си тези процеси и мога да разбера, аз сега се намирам ли в състраданието
Или аз имитирам, че аз съм състрадание и се намирам чувство на жалостта. Колко точно? Математика. Цяла математика. Много точно. И така, егоизъм. Егоизъм, това наше три състояния. Винаги в себе си можем да проверим, във всяка една ситуация. Аз сега съм в очакване ли съм, привързана ли съм, как трябва да стане и имам ли представа как трябва да стане. Има ли поне една ситуация, където вие нямате този процес вътре в себе си? Поне една. Извинявай, Таня, Да. може ли да ти кажа? Това за представа. Нали, казват, че човек ако няма нелогично въображение, той не може да има прогрес. Значи представата винаги трябва да я има. Макар че е и част от егоизма. Ти вече казваш за представа, който ни използваме в техника визуализация. И за това ще говорим, това е съвсем друго. Всяко едно наше качество, което ние притежаваме, дори и такива качества като ревност, завист, те се могат да имат два знака. Едното, което ни разрушава, другото, което ни дава възможност за движение. Само трябва да имаме правилно отношение към тях. Нищо друго. Колко интересно. Защото пак казали, всичко каквото ни е дадено като вътрешно преживяване, то не е просто е така. Няма случайни неща. Само трябва да се научим правилно да ги използваме. Нищо друго. Защо казваме, че ние сега живеем на ниво животни? Защо казваме, че ние сега живеем на ниво животно? Защото няма осъзнаване. Защото сме... Няма осъзнаване. Защото ние какво правим? Ние само преживяваме тези дадености, които нас дадем вътрешно, ползваме ги и то. Не ни ги управляваме. И не ги управляваме. И не знаем какво да правим с тях. И като попаднем в състояние на завист, ревност, привързаност, агресия и казваме, ох, какво да правя? Не мога да се справя. Той е по-голям от мене. Може. Трябва да знаеш как. Другото, което се оказа, че трябва да го тренираме. Духовно развитие не става само с теория. Духовно развитие това е теория, практика. Теория, практика. На практика ние коригираме всичко това, за което говорим. За да няма какво? За да няма игра на ума и да няма моя собствена представа, че аз си представям, че така работи това качество. И най-интересно, че когато го тренираме по правилен начин, тогава в нас се изгражда шесто чувство. Опа, появява се шесто чувство. Какво е това шесто чувство? Интуиция. Интуиция. Ние го наричаме и интуиция. Това според мен е опитност. Усещането, че... То възниква само в опитност, при това осъзнат. Шесто чувство в духовно развитие се нарича Сърцето. точка в сърцето. Тази точка в сърцето? Казват така. Във всеки човек, сега ще кажа, всеки човек, когато ние бяхме тук, когато ние изпуснахме се тук в нашия материален свят, станахме на нула, останало у нас само качество за получаване, свойство за получаване. Не е случайно. Защото на това свойство на получаване, на този егоизъм, благодарение на този егоизъм, ние ще се развиваме. Този егоизъм на нас не е необходим. До сега много учения казваха, че трябва да потискаме нашия егоизъм. Не е правилно. Ние трябва на база на него, на тази база да развием над егото правилни нашите нови свойства. Егоизъм трябва да го използваме в духовно развитие. Как? Добре, сега си имам един въпрос. Всъщност, не е ли егото много дълги хилядолетия и стотици хиляди изграждане, за да може Точно така. да стане, за да се придобие някаква структура или... Абсолютно така. Егото се развива и до този момент ние знаем, че имаше знания. Тези знания, които ние разказваме сега, духовно развитие, те го знаеха хора отдавна. От самото начало имаше хора, които го знаеха. Но те се бяха единици. 1%. Дори всички, които са занимавали с това нещо, до сега на Земя, 1%. Защо? Защото чакане, ние се развиваме се като цялостно съзнание.
Ние се свързваме се през емоции, чувства и мисли. Оболочки сменяме. През различни живота ги сменяме и сме ги всички тук, на тази земя сме ги сменили вече много пъти. Развивайки това съзнание, всяко ново поколение се ражда ново. И всяко старо поколение казва: ние какви бяхме, вие какви станахте. Но във всяко ново поколение се заражда все повече егоизъм. Кога се разви най-много егоизъм според вас? Края на 20 век. Точно така. Последните 15 години. И ти още си поправа, защото развитие всъщност е двете сте прави. Казва така: преломна точка започнала в 1995 година. Оттам нататък се счита, че ние сме навлязали в такова състояние на съзнание на цяла планета, когато човечество има потенциал да разбере това знание и да го приложи на практика. До сега ние нямахме този потенциал. Затова имаха хора, които принасяли това знание от поколение към поколение и чакали, докато човечество развие този потенциал. Защото това не е толкова просто. И във всички в нас обаче седи тази точка в сърцето. Тази точка в сърцето казва така: докато човека не започне да се събужда тази точка в сърцето, той се живее само на животно ниво, потребителско ниво. Той се грижа за тези 7 неща, в крайна сметка стига до пустота и казва: знаете ли как богати хора, че там се случват най-много самоубийства при децата, това го знаем, нали? И какъв там проблема? Ние мислим, че при нас проблема, който с по-малко пари, при хора с повече пари, още по-голям проблем. По-бързо са насищат. Наситили се, до всичко имат достъп. Нямат цел. Опитали всичко. И пак Обаче липсва едно нещо много важно, което е, според мен, е много по-важно от това, което да има достъп до всичко. Значи, на бедните хора, децата им да не получават всичко, обаче получават повече внимание, повече грижност и повече. На богатите хора нямат. Не на всички. Не на всички. Богати хора грижат се много хубаво за децата. Имат учителки, има детегледачка, има това. Обаче, когато майката сама всичко се грижи за едно дете, то е невъзможно да се получи едно такова нещо, според мен. Затова бедните хора са по-щастливи от богатите по много критерии. Не поради това. Не поради това. Това се нарича версия, хипотеза. Не поради това. Аз мисля, че когато се постигнат всички тия неща и ако нямаш друга визия за това, какво ти е необходимо или какво, ако нямаш друга концепция, нямаш цел. Нямаш цел. Това е криза. Затова ние казваме, ние живеем. Затова се в пустота, защото нямаш цел. Затова ние наричаме криза на егоизма. Криза на потребителско общество. Какво стана в края на 20 век, в начало на 20 век и къде сме стигнали? Супер техническо развитие, всичко сме опитали, коли, техники, космоса. 60-те години, космоса, всички искали да станат първи клас космонавти. Всички. Аз даже се казвам Валентина. Да, Валентина, Гагарин, Юрий. Всичко това, къде е сега космоса? Там някъде, там някой някъде лети. Няма вече тази тръпка. Загубили сме дори и тази тръпка. Видяхме, че и в космоса не сме намерили това, за което сме напълнили сме от това нещо. Спутник, да. Качалото беше спутник, ракета, пак летяха в космоса, Луната. Край. Да разкажа един случай, който е много интересен днес. Вчера бях на Гърция, един грък ни разказа какво се случва на концерт на Вангелис на 28 юни 2001 година. Направен от НАСА концерт, който струва $8 милиона или 8 милиона. Отварят на храма на Зевс, който никога не е допускани хора в него, в Атина. Правят концерт на Вангелис. Идеята е един вид като молитва, за да бъде допуснат човека да излезе извън една определена орбита, която е малко над Луната, да изведе човешки материал. До сега, значи, това е имало, то е такава все едно вселенска забрана да се нарушава тая граница, нали? Да излиза човешки материал
над тази граница. И те го правят това, този гигантски концерт, който е изключително внушителен, обаче всъщност е пълно фиаско, защото това е грандоманската идея, нали, на молитвата към всичко това, което... Така, просто нека да погледнем супер пример. Нека да погледнем обаче духовна може наука. ли да я Какво се отговарям, случва тук извинявай, Таня, от духовна наука? за Да? отговаряне? Са псевдодуховно хората настроени сега. преди години, векове, хиляди години, те се много проблеми са ги решавали с две неща, с медитацията и с молитвите. Защо трябва да се отречем и от това нещо? Никой ни казва. Сега, наместваме правилно възгледа. Никой ни казва, че молитва не е правилно, никой ни казва, Не че... казвам, че по принцип, нали? Молитва това е метод. Нека така да кажем. И същия този това е метод, духовно на развитие. концерта, само забравих да допълня, тази сувалка, която излита с нагорда с учител, атлет и не знам си какво, в този момент на концерта тя излита и се взривява. И ще... Да. Така. Това беше... Интересен резултат. Да. Много интересен резултат. Когато ние сме в представа за духовното, а ние казахме, духовното това е връзките между нас, между природата, между събитията. Духовното е единствено връзките. Когато има неправилно построени връзки, ще се взривява и ще има фиаско. Защото трябва да разбереш какъв този процес на правилна връзка. Пак повтарям, появява се дума правилна. Защото ние сега мислим, седим и мислим, ние нормално се свързваме се. Той е проблема. Няма нищо. Аз се свързвам се правилно. Има ли залата, който мисли, че неправилно се свързва с хората? Няма такива. Ако вие свързвате с правилно, вие ще чувствате себе си най-щастлив човек. Чувствате ли себе си най-щастлив човек на земята? Доста често. Доста често, но... Напоследък по-често. Да. Напоследък по-често, супер, но проблема каква е? Когато ние в хоризонтала, ние имаме краткотрайно усещане за щастие. Месец съм щастлив, 2 месеца съм нещастен. Дори 2 месеца съм щастлив, месец съм нещастен. Краткотрайно. Все не могат да постигнат то да бъде непрекъснато. Това е проблема. Само вертикала не спасява за непрекъснато. Иначе, за този смисъл никой не може себе си да каже, че е щастлив до край. На порция сме. И след това че тук появяват се база за сравнение, тук става по-лошо с година. Защо? Изживях съм щастливи моменти, попаднал съм в лош. И тази база на сравнението прави ни още по-нещастни. Нали така? Точно така е. Точно там навлизаме вече. Навлизаме в правилните възгледи, наместваме ги. Представа за това, че можеш изведнъж с една молитва да решиш всички проблеми. Невярна представа. Тя е принципно някъде вярна, че ние сме свързвани се, ставаме голяма сила, като направим правилно свързване през емоции, мисли и чувства. И наистина можем да спираме и земетресението и управляваме природа, но трябва да направим правилно свързване. В друг аспект, това ми направи впечатление, когато гледах този концерт. Значи, това е наистина грандиозен концерт. Над 100 човека оркестър, с хор, огромен, гигантски оркестър. И всъщност това нещо, което е способен да направи човека в едно обединение, защото този концерт е едно обединение. Това изпълнение на тази музика, то е едно обединение, има невероятно мощна сила. Точно по себе си, уникално, просто... И виж как постепенно стигаме до все по-правилно нещо. И няма целта ли му била правилна? Да, значи ние постепенно стигаме към тази вертикала. За вертикала ще разкажа, като направим съвсем малко почивка и ще направим една много хубава игра. Това е тибетска игра. Искате ли да ви покажа една нова тибетска игра? Играта се нарича 369. Обожавам тази игра. Това е тибетска игра. Ще записваме ли? Както искаш, това е обзорване. Ти кажи. Тя е игра. Да. Говорихме до сега за хоризонтала. Пак ще я нарисуваме. Кой помни? Нека да видим как работи на практика просто теория. Кой помни от теория? Какви бяха 7 точки, освен вас двамата? Ви сте по-често Храна, учили. секс, дом.
Храна, секс. Пари, власт, слава, знание. Слава, знание. Това е като трайна памет. Още помните. След 3 седмици, ако попитам, не знам на колко ще помня. Тези неща само на теория никога не се запаметява. Трябва да има 50 на 50. 50% теория, 50% практика. Каква е разлика от бизнеса? Бизнеса как да кой знае? 51 на 49 в бизнеса трябва да бъде. Нали така? Вие знаете този принцип в бизнеса. 50, ако има акции, един трябва да притежава 51%, друг 49%. Развитие, духовна наука казва 50 на 50. 50% теория, 50% на практика преживявам и виждам. Преживявам знания. Защото аз тук сега като говоря и всички ние мислим, аз не съм такъв. Аз мога. Аз не съм толкова голям егоист. Така ли? Ще го видим. И така, какво беше с егоизма? Това е важно. Първо, егоизъм. Това е. Кой разбра какво е това егоизъм? Получаваш свойството. Свойство за получаване. Желание. За притежание. Желание за получаване. Кои 3 съставки бяха в егоизъм? Его. Кой помни? Привърженост. Привърженост. Представа и очакване. Браво. Значи, очакване. ОПП. ОПП. ОПП сме тук. Хоризонтално. Има много хора. 4 човека, много. Говорихме за хоризонтала. Хоризонтала, това е нашето желание за получаване. Ние искаме да получим 7 неща, които тук казаха. Секс, храна, покрив, пари, власт, слава и знание. Това са съставки на нашите желания в желание за получаване. Самият човек е желание за наслада. Нищо друго. Всички сме желание за наслада. Така заложена в нас природа. Това е нашата движеща сила. Ние няма да направим нищо, ако не предусещаме някаква наслада от това, което ще правим. Според вас така ли не? Така. Да. Така е. Съгласни сме тук. Значи човек е желание за наслада. Добре. Ако ние казваме, че от тези 7 неща, които ние сме разглеждали до сега, че там наслада се притъпява по някакъв начин, къде да търсим друга наслада? Къде да я намерим? И как ще започне вертикала? Осъзнаване. Осъзнаване на какво? Осъзнаване, това е метод. На постъпки, на мисли, на действия, на всичко. За какво трябва да ги осъзнаваме? Трябва да съзнаваме, че другите хора, които нямат, и те да получават, което ние имаме, да може да сме всички да живеем в един свят. Всички да и получаваме еднакво. Това е много красива теория. Всички да живеем в един свят, бъди добър. Аз много обичам да кажа. Да мислим правилно, да действаме правилно, да постъпваме правилно. Как? Да, как? Да. Така е. Как? Да мислим правилно, да действаме правилно и да постъпваме правилно. Действия и постъпки, те са практически едно и също. Как? Без очакване, привързаност. Без очакване, привързаност. Къде ги проверяваме тези неща? В отношението си с другите и със себе си. Значи, в този момент казват така, че духовно развитие не е възможно самостоятелно. От това, което сте чули, защо? Това не е възможно, че един ден ще стигне около него всичко. Защото духовна реалност тя възниква тук, между нас, само във връзките. Духовна реалност, като седя сам, няма. Когато седя сам, аз преживявам вътре въртя емоции, чувства и мисли. И толкова. Но аз не мога да разбера какво чувствам аз, как чувствам аз, завистлив ли съм, ревнив ли съм, как се справям с това нещо, обичам ли аз, агресивен ли съм. Нищо не мога да разбера, докато аз не вляза в взаимодействие. Друго, което ние научаваме взаимодействие.
винаги сме изненадани от свои реакции. Много бързо осъждаме други хора, но когато попадаме сами в ревност, завист и агресия, какво правим ние със себе си там? Оправдаваме себе си веднага. Аз имам право на това нещо, защото на мен се случи това. И за това аз много бързо себе си там оправдавам. Но, колко сме критични към другите. Къде е тук проблема? Тук проблема в правилна разбиране на целта в нашия живот. Казват така, духовното започва с въпроса. Какъв въпрос? Почти го казвам. Духовното започва с въпроса. Какъв е смисъл на живота? Абсолютно. Духовното започва с въпроса какъв е смисъл на живота и този въпрос възниква. Рисувахме тази точка на сърцето. И казахме така. Всъщност аз не го казах, сега го казвам. Тази точка на сърце, това в нас, тази памет, когато ние бяхме в това състояние, когато бяхме всички свързани. Това памет в нас остана като точка в сърцето. Знаете ли, че в момента медицина откри, че в сърцето има мехурче? Знаете ли? Да. Така. Много къс Така. Пак казваме, всичко, което казваме тук, чиста наука, това не е вымисъл, това не е фантазия. Говорим чисто научни процеси. Какво, как работят нас. Тази точка в сърцето. Как да разберем, че тя в нас събудена или още се нарича в спящо състояние? Ако ни вълнува този въпрос. Ако ни вълнува при задаване на този въпрос, какъв смисъл? Защото пробвах всичко тук и видях, че щастието ми е краткотрайно. То се смислив, то нещастен. Щастлив, нещастен. Омръзнал от това нещо. Най-много сега задават въпрос хора. Омръзна ми да бъда агресивен. Омръзна ми да живея в минуса. Научете ми как да бъде положително. Как да гледам на света положително, независимо от всичко, което ми се случи. Възможно ли това нещо? Не. Възможно. Ние казваме не, други казват възможно. Кой казва възможно? Чували сме, че е възможно. Чували сме, че е възможно. Успяваме ли да го направим? Едва. И Така. знаете само, че да не забравим, че човек е обременен. И то може да не е само, че нали, той е на енергетично ниво. Значи той наслаждава. Нещастието не само от себе си като той. Той не може да бъде щастлив, ако е наследил от родители си или дядовците или така нататък. За какво говори Варакат? За как? Варакат говори за това, за модели на поведение, който ние получаваме от нашето обкръжение. Ти си прав. Ние сме... Значи не може само, като получаваме това нещо, което получаваме, има нещо, което е в нас, Има и в нас който абсолютно задърстано, обосновено, който ние не може да се радваме на него, даже Ние като го сме получаваме. обременени. Ние сте сме... проблем. Прав си. Прав си. Това е Значи трябва да се освободи по някакъв начин. Това е нещо, което е да... И за това се учим. Как става това нещо. Ти прав си. Човек има и психология, и социални науки, отдавна го да казах. Човек има обкръжение влияе на него. Като духовни науки казаха, има и още такъв закон карма, като се прираждаш и тък ти е там наследено, определено модели на поведение. Има модели на поведение от нашия живот, има. Нали? Добре. Съгласна сме с това. Извинявай, не само от това. И от детството има наследяване. Значи не само кармата, който е. Аз казах, наследяваме модел на поведение от семейството си. Да. Не само от семейството си. Значи наследяването на... Има спомени, които се получават преди детето. И той се... Значи, човекът не може да си обясни точно за какво му е проблема, като е наследил нещо в детството, че ние сме не е продукт. открит себе си. Това са условия. Ние сме продукт на нашето обкръжение. От минали и от настоящия живот няма значение. Детство, възрастни, ние сме продукт от нашето обкръжение. В момента казват така. В момента ние сме живеем в такъв свят, когато дори да си сам и да си гениален, ще победи група, дори малко по-гениално, дори да вземе по-неправилно решение. Група ще спечели. Какъв е закон, който на нас се отваря? Отваря се на нас много разбиране за това, как работи наше обединение и как да го използваме правилно.
Ние до сега се опитали да се обединим около някакви цели. Правим нещо, но като се обединим около цели, като започнем да живеем в групата, какво се случва в групата? Сблъсък на егоизъм и започва война. Кой по най... Всички тези процеси, има ли човек, който ми ги преживява в групата? Скоро го преживях. Да. Няма такъв човек. Няма такъв човек, защото всеки от нас има семейство и има семейство, всеки от нас работи в някакъв колектив. Дори да си работиш сам, ти все пак имаш колеги, с които общуваш. Нали така? Какво се случва там? Какво това нещо се случва там? Защо? Какво се случва в групи? Война на егоизъм. Битка. Психолози казват, като се случва група, втората фаза – страсти и власти. И психология казва, обаче страсти и власти, колко година ще седи група в този период на страсти и власти не е ясно. Може да седи 2 месеца, може да седи 10 години. За да отиде следващия групов процес, групова кохезия. Когато ние всички знаем кой къде, по какъв начин и да решаваме заедно задачи. Защо? Добре, дори в духовни манастири. Там какво се случва? Защо? Там хора духовни. Там се разсъждават около тези неща. Защо? Защото ние трябва да се учим как правилно да се свързваме. До сега, много често, когато говориха за духовна наука, пак го говориха така, аз сам себе си развивам. Нали така? Аз практикувам, аз медитирам, аз правя упражнения, аз ходя на 1000 курсови, колко съм набрал качества. Сам себе си развивам. И като отида в група и преценявам. Той е по-малък от мен, той е малко повече знае, той е малко такъв. Къде сме? Къде е нашето духовно развитие, когато винаги се отключва процеса на този егоизъм? Това не е духовно развитие. Това е егоистично развитие. Не е така? Така. Това е егоистично развитие. И какво се случва тук? Правят народа, много често, между другото, се случва това нещо при медитативна техника. Нищо не искам да кажа за медитация. Прекрасен метод. Трябва да се практикува. Много хубаво нещо. Но, много често при медитативни техники народа хем се развива, хем потиска егоизъм. Егоизъм не трябва да бъде потиснат. Егоизъм трябва да бъде правилно използван за движението. Какво се случва при потиска? Защо го потиска при медитативните техники? Защото той казва така. Защо? Отговорите на този въпрос. Помислете. Защо потискаме егоизъм? Защото това пак е егоизъм. Другата страна на егоизъм. Това пак е егоизъм, защото аз чувам, че аз не трябва да правя така. Аз не трябва да проявявам агресия. Защото там има агресия, завист, ревност, така. В мен възникват тези неща. Аз не трябва да ги проявявам. Аз започвам какво да правя? Да ги потискам, да ги удържам. Но правилно ли това нещо? Не, защото се натрупва. Ти ще Какво? избият. Ще се натрупва и ще се изби. Не знаем, че това нещо не е така. Друго, което се случва. Медитира група. Една група медитира 6 години заедно. И като се видят и пак започват. Защо? Защо? Уж толкова много години медитират, толкова много години разсъждават за тази информация. Защо? Будизъм учи да не оценяш. Да не оценяш. Учим, защото трябва да се учим на връзките ни. Там ние тренираме, там се проявява духовна реалност. А ние обикновено казваме, много често това се нарича неправилно духовно разбиране. И тези неща трябва да ги изчистим. Ние по-скоро, като развиваме се духовно, правим така. Това не се случи. А на мен ставаме малко като безразлични. Това е неправилно. Или като проявявам състрадание и ние малко така снисходително казваме, нищо, той е на по-низко ниво, животворите. Перфектно. Фин егоизъм. Всъщност като няма връзка, това е. Фин, много фин. Така, ако ти в егоизма сравняваш и така казваш, нали, често сме чули тази фраза, като отида там, аз трябва да сляза на тяхно ниво и тогава да поговоря с тях. Всички сме употребявали тази фраза. Винаги
Аз винаги знам въпрос. Как сравняваме нивата? Много ми е интересно. Като отида и трябва да кажа, аз трябва да отида сега на тяхно ниво и да поговоря. Как ги сравняваме? По начина на свързване. Къде тези критерии? И забележи, в свързването. Но в свързване, като ги сравняваме, това не е достатъчно. А ние трябва да разберем, а как да използваме това свързване, този процес, ние да... Без сравнение. Не в този смисъл да аз да стана над другите и да почувствам себе си, че аз съм по-разбираещ, по-разбиращ. А как да използвам тези всички преживявания, които ми отключиха, всички тези преживявания, които ни отключиха във връзката, как аз това нещо сега да използвам като практика. Това е тренинг, който ни прекъсна. Тренинг. Защото взаимат връзки има навсякъде. Има ли някаква част от живота, където нямаме взаимовръзка? Работа, семейство, деца. Навсякъде има взаимовръзка. Али така? И така малко стигаме към вертикала. Имате ли вече малко намек на това какво е това е вертикала? Къде там ще получат този въпрос? Какъв ми е смисъл на живота и какъв ще бъде отговор не по хоризонтала, защото там ясно какъв смисъл е. 7 точки. А какъв отговор ще бъде във вертикалата? Ще е свързано с качествата на взаимоотношенията ни с хората. И процес на даване. И от това нещо... Да се чувстваме... Получаване на удоволствие. Това искам да чуя. Точно така. Всъщност От ние какво ставим сме цел. направили? Най-интересно, че ние ставим на себе си цел по вертикала, а как всъщност да получим най-върховната наслада? Има ли такава? Има. Има. Значи тук в целта ще бъде такова понятие най-върховната наслада. Каква е тя? Да твориш, да създаваш. Не, да се чувстваш... Да твориш, да създаваш? Добре. Само От момент. това, което Да създаваш какво? Радост. Създаваш радост. Други. Радост това е следствие, в следствие на това, че правиш нещо, получаваш радост. Щастие. Това е следствие на това, че правиш нещо. Това е... къде е причината? Ще бъде... Свобода. Свобода, това е метод, който ни правим по пътя в нашата методика. Това е един от ключови момента, който ще кажа как да използваме. Значи, това се получава, когато хората в групата ти, те да са причастни към двоя, нали, това каквото се е стигнал. Не, че ти да се, нали, не можеш да получиш твое удоволствие на сметката на другите, страданията на другите или на това, другите, които не ти го пожелават това нещо. Ти, когато не си обичан от другите, ти не можеш да се получиш и това, нали, това удоволствие, което си достигнал. Примерно така, защото ако сега направя упражнение, ти ми казваш една теория, знание, точка 7, знание. Забележете, знание на последния точка. И там пари така е знание на последния точка. И ние мислим, че като получаваме знание, ние сме вече в духовното. Не. Наславата е свързана с да не се връщаш към точката в сърцето. Напротив, не трябва да развиваш. Това е точно. Виж групата, виж, това се нарича шесто чувство. Групата усеща, нещо не това е нашето духовно. Той в нас седи и дори има това знание, че когато има нещо неправилно, ние така реагираме. Не знаем защо, но реагираме, че нещо не е така. Напротив, точно тая точка се води по пътя. Духовна точка, тук има такова понятие. Разширено състояние на съзнание. Каква красива фраза. Разширено, дайте да го напишем. Разширено състояние на съзнание. Защо не разширено съзнание? Защо разширено състояние на съзнание? Защото възприемаш много повече всъщност. И способността да изпитваш наслаждение е много по-голяма в това разширение. И състояние като процес, като нещо, което непрекъснато се случва. И така.
Ние казахме, че... А? Ние... А? По-малко его. Колкото по-разширено, толкова малко его. Тук сега ще натъкнем се на много интересно нещо. Най-духовно и развит човек, най-големият егоист. Как се обърква всичко? Само най-големи цели. Точно така, защото той поставя най-големите и най-високите цели. Най-висока целта в живота на човека, да, сега ще стана много приказна. Ще кажа много приказна фраза, но ще разнищим, ще видите, че е така. Най-висшата цел на човека да придобие свойства на отдаване или да стане подобие на Твореца. Тази фраза сме чули милиони пъти. И всеки път сме свързвали по някакъв начин, някъде религиозно, някъде неясно. Какво значи аз да стана подобие на Твореца? Да създадеш Вселена. Това, което съм открила за себе си, е, че това, което притежава човек, е единственото, което може да даде. Това, което може да даде. Абсолютно. Това значи трябва това в себе си да го развива. Права си. Сега ще видим това. Така, да стана подобен на Твореца. Ние трябва да знаем, Твореца, това е природна сила. Както в нас има природна сила, желание за получаване, това е също природна сила. Твореца, това е природна сила, желание за отдаване. Нищо друго. Как тя се проявява в света? В света и има още един филм, който ще видим. Ще видите много красиво показано това нещо. В природа свойства за отдаване се проявява последния начин. Всеки зависи от всеки. Така ли? Всеки зависи от всичко. Така ли? Ако няма слънце, какво ще бъде? Няма да няма. Ако няма вода, ако няма земя, ако няма птици, ако няма... Нали, правили експерименти, когато изстрелявали към едни птици и ставаше нарушаване на баланса. Всичко связано с природа както трябва. Освен човека. Освен венеца на творение човека. Човека какво? Човек възприема себе си. Тук съм аз, а тук всичко останало и това всичко останало създадено за това, за да ми наслади. Това е наша позиция. И за това, но Твореца, за както ще го наричаме Твореца, но това е природна сила, свойства за отдаване. Тази природна сила, тя е много умна. Тя така ни създаде, тя знае, че човека има това нещо. Голям егоизъм. И тази природна сила, създадена така, през страданието. Страдание, това е специално действаща сила в нас. През страдание да ни води и да ни показва и да ни събужда желание. При това е ново егоистично желание. Забележите. Всяко едно ново желание, защото човек това е желание за наслада. Всяко едно ново желание, това е нараснал егоизъм в нас. Значи то трябва да бъде. Аз трябва да го използвам. Ако аз нямам егоизъм, както казах, тук тези хора, те дори егоизъм нямат. За какво да говорим с тях? Трябва да бъде егоизъм. Трябва да бъдат нас желания. Те дават тази сила. Но тук се появява един момент. Ние трябва да се научим да се свързваме по технология над егото. Ето, влязал един мъж над егото. Добър вечер. Заповядай, тук му си влязал на най-интересно. Успяваме ли да следим мисълта за какво говорим? Подбираме се все повече. И така. Или човек, за да се движи човек, и щом човек е егоист и се движи, това значи, за да искам аз да поставя тази цел и да разбера, че тази цел по вертикала е много важна, най-интересно, аз трябва да отговоря на въпрос. Какво ще спечеля от това нещо? Каква ми файда, че аз ще се развивам духовно? Опитайте се да отговорите на този въпрос. Каква ми файда от това, че аз ще се развивам духовно? Няма да страдам. Няма да страдам. Друго? Ще може да отдавам. Кой човек да се развива, че аз ще мога да отдавам, за това да се развивам? Моля. Да.
Аз ще мога да отдам, за това се развивам. Абсурд! И казват така, понеже този творец, пребивавайки в това свойство, на него му казват, че то притежава такива качества. Все могъщо, все знаещо същество. Значи, все могъщо. Ти можеш всичко да правиш без такива усилия и не губиш време от живота. Това имат се предвид. Все знаещо, ти много точно знаеш закони и в съответствие с това осъзнато действаш. Ти пак не губиш време на живота си. Тоест, на теб ти дават възможност, че ти няма да губиш време на живота си. Обикновено, когато ние страдаме, това значи, че ние набираме опит за това, как ни трябва да правим. Страдание е това нещо. Съгласни ли сте с нещо? Защото ние какво? Тук става много интересно. Кой е виновен в мое страдание? Всички отсреща. Разбира се. Кой е виновен? Те изобщо не разбират нищо. Как може така да постъпват? Как може така да ни казват? Как може да ни виждат? Какво това е нещо? Какъв този ум, с който ние така възприемаме? Това е нашия критичен, оценъчен ум. Ума на егоизма. И с този ум, с тази нагласа, ние отиваме да се свързваме. Критично. Какво виждам аз? Първо, когато се свързвам. Правим упражнение. Седнете един срещу друг, е така, в тази редица. Един срещу друг. Сега двойки. Сега, задача, много простичка задача. Да видим как се свързваме. Погледнете един на друг. Какво виждате отсреща? Чакайте, просто погледнете. Какво виждате отсреща? Не, сега ще кажа какво да кажа. Гледайте един друг, какво виждате отсреща? Така. Стоп! Какво видяхте? Какво? Ивайло. Ти какво видя? Аз видях много хубава усмивка. Усмивка. Добре, прекрасно. Ти какво видя? Очи, супер. Ти? Аз видях някаква сила голяма. Сила, добре. Какво видя? Много усмихната също. Усмивната, супер, да. Ти какво видяш? Полуусмивка. Полуусмивка. Добре, ти какво видя? Първо мъж, после веса. Добре, прекрасно. Ти какво видя? Жена ще гледа на фото. За вас ще гледа на фото. За една гледа. Добре. Добре, ти какво видя? Приятно, много хубаво момиче. Приятно хубаво момиче. Аз съм изгледала добро момиче. Добре. Какво видяхте? Аз видях усмивка. Усмивка, да, много го ушите. Не. И такова... Да, може би това не е виждам. Мисля, че е леко смущение от това, че трябва да се гледа. И леко смущение. Добре. Какво видя? Ами усмихнато чудено момиче. Смиха на чудено момиче. Брака, ти какво видя? Не. Не, тъжни очи и усмихната. Тъжни очи, усмихната. Да. Добре. Аз видях усмихнати очи. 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 Усмихнати очи. Прекрасно. Аз видях моята благост, обаче е много далеч след време. То си искам да има такава благост, която виждам в него, затова видях моята благост. Защото той тренира. Той не е трениран човека. Добре, ти какво видя? Може би не трябва да ти питам. Ще кажа. Честно, и аз искам. Тя е устремен човек. Устремен. За развитие. Добре. Гледахте на нещо, като гледахте на друг човек, това беше чуждо ли или близко ли нещо? Всички отговарят. Близко. Аз не мога да... Аз гледам нищо ново. А? Нищо ново. Нищо ново не виждаш. Нещо ново. Нещо ново. Нещо ново. Много интересно. Като правят това упражнение, всички казват, виждам усмивка, очички, най-много да кажат малко някакво състояние. Колко много неща ние виждаме, нали?
Защото гледаме. Защото ние гледаме и ни виждаме. Защо? Между нас е тук една бариера. Е тук една бариера. Сега правим експеримент. И искам да наблюдавате, извинявайте, че така ходя, искам да наблюдавате своя емоции, чувства и мисли. Своя. Направете, седнете много близо един върх, да косвате с колената. Какво става? Какво става? Какво чувстваме ние? Какво се получава? Емоции, чувства и мисли. Какво се получава? Емоции, чувства и мисли. Покачи ли се радост малко, нали? Така ладно. Нали, отиде така, започва едно напрежение да става. Така, вземете се за ръцете. Наблюдавайте емоции, чувства и мисли. Какво става? Още се покачва, нали, напрежението. Според вас, свързани ли сте сега или не? И повече от преди. Повече. Доближете се лица един на друг. Какво става? Какво усещате? Има ли напрежение? Уютно ли ви така? Не е до края, нали? Не. Обаче тук се залепнаха. Но това още не е този уют. Значи, уверявам ви, в момента изобщо не сме свързани с телата. В момента сте свързани с емоции и чувства. Само това се покачва вътре в нас. Сега, отпуснете ръцете си. Седнете на... Сега, вижте, слушайте, седнете на комфортно за вас състояние един от друг. Дали комфорт? Така ли комфортно? Сега. С какво започва правилна връзка? Казва, че аз тренирайки правилна връзка, ще стана все могуще, все знаещо същество. Приказка. Това все още звучи като приказка. Искам сега да погледнете един на друг от среща на човека. Погледнете на него стъпка номер 1 при правилна връзка. Срещу мен стои моя чест. Срещу мен аз съм. Срещу мен аз съм. Не е друг човек, не е мъж, не е жена. Срещу мен аз съм. Това съм аз. Срещу мен това съм аз. Какво става? Набързичко го споделите. Какво става? Променила се нещо? Какво се променя? Какво се променя? Чувството. Успокояваш се. Много правилна първа дума. Успокояваш се. Пак има напрежение. Напрежение друго. Успокояваш се. Добре. Стъпка номер 2. Погледнете на другия човек и вътрешно имайте желание да създадете на него комфорт. Не на себе си комфорт. Гържете се за неговия комфорт. Но това съм аз отсреща. И аз се гържа за моя комфорт. Какво сега на него комфорт на човека, на който аз гледам на мен? Това е врата към духовна реалност. В момента това е врата към духовна... Вижте, то пространство се промени. Усещате ли? Тази специфична тишина се появява. Това е навлизане в духовната реалност. Тук се появява... Какво се появява? Успокоихте се ли още повече? Получите ли удоволствие? Започва ли да удоволствие?
нали? Забелязвате този момент. Появява се това удоволствие. Това е тази врата. Стопла сърдечна. Стопла с сърдечна чака. Много интересно. Усложняваме задача. До сега не сме говорили. Нали? До сега само гледаме и така. Това е моя част и аз създавам на нея комфорт. Усложняваме задача. Трябва да поговорите помежду себе си. Има вид с двойката. Двойката. Да поговорите помежду себе си. И да държите в свое внимание, че аз по време на говорение аз се грижа за комфорт. Според вас, какъв този процес аз се грижа за комфорт на другия човек? Какво ключ вътрешно? Не. Не, чакай. Иван, Иван, така, какво значи аз да не оставим на фантазия този процес? Защото ние сега всички се фантазираме. Аз мисля, че аз се грижа за комфорта, отивам и се грижа за комфорта, нали? Ами да. Нали? Но аз мисля, че аз се грижа за комфорта. Какво ще наблюдавам в себе си? Грижа се ли за комфорта, друг или не? Каква реакция? Какво точно? Не. Не. Стоп. Само да кажа и сега ще такова. Много важно, защото сега навлизаме в дълбоки неща, после ще правим по-сериозно упражнение и трябва стъпка по стъпка да навлезем. За да действително, после ще ви разкажа как се създава светлината. Много интересен момент. Има едно леко разширяване. Така, има това нещо. Но, както аз говорих за дума състрадание, нали помните? Там имаше 4 неща, които човек като следи, той може да разбере, че той в състраданието. Така и в процеса на комфорта. Комфорт, това не е дума, това не е резултат, това е процес. Той се наблюдава, че аз отсреща човека, аз не го оценявам, аз не го критикувам, наблюдавате в себе си. Критикувам ли аз го? Оценявам как изглежда стар, млад, какво виждам аз него? Каква усмивка има? Каква речи има? Види каква прическа? Сигурно не са къпал преди. Това в нас автоматично има. Автоматично. Тази път каква? Какви зуби има? Какви дрехи си сложила? Значи, в този момент наблюдавам себе си. Няма го. Наблюдавам тази критичност, нашия критичен ум, автореакция, така заложено, автоматично го прави, като гледам на човека. Автоматично преценявам, той е такъв. Вече знам, разбрах. Не го оценявам, не го критикувам. И, много важен момент, искам негово желание да напълни повече от мое желание. 3 неща трябва да се видят. Това се тренира, това не се получава веднага. Но, казват така, духовно трябва да играем. Трябва да играем в това свойство на отдаване, то постепенно в нас да се появи. Дори когато ние тренираме свойство да отдаваме, ние егоистично го тренираме. Казват така, процеса на... Има 4 стадии. Да го виждате ли? Зад камерата. Гледай сега. 4 стадии сега ще кажа. Не. 4 стадии. Така. Не. Още имаме какво да пишем тук. И така, има 4 стадии в процеса на това, че ние започваме уж да се развиваме духовно. Първа стадия. Първа стадия, когато ние искаме да получаваме заради това, че искаме да получим. Това е наше нормално ежедневно състояние. Тук сме всички. Между другото, това, което е хубаво в групата, който се развива с духовно развитие. Знаете ли какво? Какво? Че тук няма възраст, няма професия, няма пол. Тук има
равнопоставеност. В какво е тя? В общия стремеж. В стремежа за това, че искаме да постигнем това най-върховната наслада. И разбиране за това, че аз мога да го постигна само през това, че ще тренирам връзката си с другите. Ние сме равнопоставени в това свое желание, че искаме да го постигнем. И разбираме за това, че аз без други няма как да го тренирам. Ние сме, тук разбираме, че сме взаимозависими. И няма как сам да седя вкъщи да тренирам правилна връзка. Абсурд. Нали? Не би било лошо всъщност. А? Не би било лошо всъщност. Не би лошо, но ние сме направени така. И нас ние сега в обществото са стигнали до тази точка, че по такъв начин показаха колко сме зависими един от друг. Един прави в лаптопа една детал, друг прави друга, трети. Ако някъде се срива икономика, и ние засегнати сме всички, нали? Казват, обща криза. Нашето развитие на Земята ни доведе до това, че ние да усетим тази взаимозависимост и да започнем да развиваме правилни връзки помежду себе си, защото иначе просто ще страдаме все повече и повече и повече. Натискане природата. Натискане за това развитие. И първо, всички сме живеем в това, получавам, за да получа. Второ, човек научава малко и казва така, разбрах, трябва да отдавам. Добре. И аз правя така. Извинявам се. Отдавам, за да получа. Как се проявява това нещо? Обичам те. Какво ще ми купиш? И той, ако не ми каже сега, че ме обича, и аз започвам да казвам как така. А ти ме обичаш ли? Нали? Подарявам и подарък на някой, нали? Благодаря. Да ти какво ще ми дадеш? Какво ще ми дадеш? Така е, нали? Значи, това нашето хитро съзнание, което имитира, и то започва да имитира отдаването. Започва да имитира отдаване, за да получи. Той разбра, че трябва това да прави. Но това няма нищо лошо. Духовна наука на нас ни обяснява какви стадии ще минем и че не можем да ги подминем. Тези стадии нормални са и не трябва от тях да се страхуваме. В този смисъл ние приемаме нашия егоизъм. Ние знаем, че ще ги преминем тези стадии. Да, и аз сега ще отдавам, за да получа, и това няма нищо страшно. Аз играя в свойства на отдаване. Защо? Защото аз знам, че играя в това свойство, аз постепенно в себе си го тренирам и с трениране на това свойство аз тук развивам шесто чувство. Много интересно това шесто чувство, за него ще говорим малко по-късно. Има трети етап. Потренирала съм, разбрал, че това не е много правилно и аз започвам отдавам заради самото отдаване. Това е пак все още егоистично. Нали? Заради самото отдаване. Прави ли това сега? Още в него играеш, но вече на по-висока стадия, заради самото отдаване вече го правиш, вече там поизчистил получение, вече имаш това осъзнаване, наблюдаваш себе си, но все още си в егоистичното. И стига до най-високата стадия, което много странно звучи. Защото не можеш иначе. Това наша стъпки на развитие. Няма как. Всички, между другото, казва така, няма човек, който няма да стигне духовно развитие. Това заложено във всички нас. Няма как. Там сме всички тръгнали. Но, стигаме последния стадия, много интересна. Тя много странно звучи. Получа, за да дам. Бре, как с нашия егоистичен ум го трактираме? Какво значи получа, за да дам? Като получиш да дадеш. Ще почва друго. Пример. Дайте пример. Ти получаваш и ти си длъжен вече да даваш. И това се счита, че това е върха на нашето развитие. Това е най-правилен процес. Получавайки го даваш. Пример. Това е нещо като да прелива. Мисъл, толкова си получил, че вече то си върви като само себе си го даваш. Красиво казано, но не е ясно. Как себе си да го наградам? Красиво, да. Така сме говорим, така сме. Нали на нещо сега казваме, бъди добър.
Може би да не задържаш за себе си. Все едно какво получаваш. Не. Получаваш. Значи, пример Пример искам, да. Страни за всеки кой 100% който получиш, 10% задължително трябва да отдадеш на... За 10% ще говорим, но това не е това. Не е това. 10% между другото, защо има десетината? Знаете ли? Десетина за това, че човек може до някъде да се развие сам, 90%. Последни 10% в себе си изправени на егоизма, той не може да го направи, защото той може себе си това да развие само с помощта на групата. За това десетината. Тази десетина в себе си не може сам да тренира. Само през групата. Мисълта ми е така. Ти не можеш да получаваш пълно щастие хората около тебе да страдат. Затова ти по такъв начин трябва да правиш баланс и другите... Много красиво всичко това нещо. Как? Няма как. Щастието не се получава. Много красиво говориш. Как? Тези неща ни говорим. Трябва, значи, да се отделиш от себе си. Значи, великите по някакъв начин са го измислили. Значи, Барака, това се нарича ниво на знание, който не ти носи нищо. Ти сега казал, го направи. Разбираш ли? Това знание не ти носи всичко. Значи нищо. Това е ниво само знание. Ние говорим много красиво. Трябва да даваме. Аз не мога да бъда щастлив, ако друг нещастен. Всичко това го знаем. Всичко това може да го разсъждаваме. Как това наша реалност, как променя това нещо мен? Как това духовно мен ме развива? Къде е този критерий? Това само трябва, нищо не ти носи. И така, тази стадия разпознават се много лесно. Давам пример. Това, като сте се наяли много хубаво, така, ситни сте, направо сте до тука наяли. И отивате на гости. На Златка. На Златка, допустим. Отивате на гости. Тя там приготвя огромно количество храна. А вие сте до тука наяли. В този смисъл, ти започваш да идеш тази храна от нея. Нали така? Ти получаваш тази храна, за да й дадеш наслада, че й благодариш за нейното усилие. Разбрахте ли? Това е много интересно. Нали ясно? Това е много точно. Аз малко изпуснах. Да. Сготвих обаче. Повтарям. Аз съм се наял и идвам и въпреки всичко пак ям, за да се доставя. Тоест, желание на други. Във връзката ни, какво казваме, че сега ще тренираме? Желание на други е по-важно от мое. Нали? И аз всъщност напълвайки неговото желание, сега ще го усетите, ще видите разликата. Защото, когато аз напълвам само мое желание, между другото, в духовна наука душата изглежда като чаша. Е така, чаша. Е така. И аз я напълвам тук. Мен ми идва тук от света. Когато аз живеем егоистично, аз само взимам. Накрая не ми става много и бягам нещо, след това пак се изпразвам се и пак идвам и се набирам. Е така живеем всички. Съгласна ли сте? Някой казва, много ми вече, не мога, почивка. После пак се упразнявам. Отивам към къде да го намеря? Къде да го намеря, пак да напълня себе си така. И така ние живеем егоисти и е супер. И така се мъчим. При правилната връзка получава се съвсем друго нещо. Пак има такова нещо. Но аз получа, за да дам. Аз получавам и тук завъртам тази осмица, който сме казвали закона на света на безкрайността. Аз завъртам тази връзка и в нас започва да върви потока. Аз се наслаждавам от това, че наслаждават се друг. И такива хора до безкрай, моя наслада ще расте до безкрай. Хора наоколо огромно количество. Ако аз напълвам само моя наслада, тя много бързо, тя има предел. А ако аз наслаждавам се от това, че на него, на всички, колко сме тук човека, 15 на 20, колко. Тази наслада в мен ме създава безкрайна енергия. Аз влизам в нивото на безкрайността и аз поемам цялото разнообразие. Аз никой не преценявам. Аз със всички просто установявам връзки. Е тук този приломен момент. Успяхте да го примерно? Или още трудно? Сега ще го тренираме, ще става все по-ясно. Но това е приломен момент в нашето съзнание.
Това, което не можеш много бързо да го разбереш, защото тук има как правилно да организираш процеса на отдаване. Защото много често хора тренират, после казват: Таня, добре де, ами ако дойдат и някой вика на мене, какво да правя? Как да му отдавам? Гледам, срещу мен стои ужасен човек. Как да му отдам? Това се изясняват по време на практика. Така че, тренирайки това нещо, аз постепенно не се научавам веднага, не завъртам веднага. Това става: малко отдавам, малко ми отива старото мислене. Малко още, като стигне умението му е сила до тук тренирането, тогава се завърта енергетиката, който казват енергетиката, за да се завърта. Така. Пробвайте. За първи път осъзнато да тренирате в момента, като говорите с другия човек. Коя тема ще говоря? Темата е следната. Как ми пречи егоизъм при свързването с другия човек? На тази тема искам да поговорите. И когато аз говоря на тази тема с друг човек, когато говоря с друг човек, ти с кой ще говориш там? Ирена? Иренка. Ето, виж. Има ли място или да се събираме? Кой да си говори? Да, ще го звуча. Да. Много приказки няма да се чуе нищо. Сега. Ела тук, Галя. Галя. Взимайте столчета, тук столчета. Ясно. А колко има хора тук, които с година се занимават вече с духовно развитие, и това постава не е ясно. Защо? Малко тук, като на война сме. Светлина. Казват така. Когато казват, защото аз нищо тук не говоря от себе си. Всичко говоря от една точка на духовна наука. Изучавайки, систематизирайки цялото знание, не говоря нищо от себе си. Затова казват така. Така. Имаме материален свят, нашия свят и духовен свят. Тук имаме душа. Утре ще ви разкажа за шесто чувство и как тази душа всъщност се разширява. Откъде взимат се това понятие и защо душа се разширява. Но символично рисуваме душата. Светлина. Като кажем светлина, първото действие, което човек иска да направи, погледне нагоре. Там някъде. Оттам нещо идва, светлината. Стои човек, медитира и някаква прави практика, така събира светлината. Нали знаете тези неща? Всичко сме го видяли това нещо. Да, ме събереш, след това отиваш, къде е тя? Къде е светлината? Как аз да разбира, че тази светлина влязала вътре в мене, направила нещо и какво тя ми даде, освен това, че в този момент, когато аз мислих, че живее светлината, на мен беше хубаво и казах: какво хубаво духовно преживяване. Отивам вкъщи, минава ден, 2, 3 месец. Къде е тя? Всички сме това какво преживяли, нали? Ходим на семинари, на курсови, преживяхме. Колко беше? Супер беше! И какво беше? Не знам, колко беше супер! Състояние супер! Преди да мина месец. Една година. Какво беше това? Къде е светлината? Иначе всички ние имаме усещане, че сме преживяли светлината. Добре. В този свят казват се, че ако ти преживял нещо, ти не можеш да го загубиш. То остава в теб. И всички ме усещат, че в нас се остава светлината. Много интересно. Природа направила така, че светлината, без светлина, ние не можем да направим нищо.
Сега една интересна фраза. Човек не може сам да промени себе си. Замислете се. Минахте огромно количество, аз съм сигурна тук половината от хора, обучение. Какво се промени в вас? Начин на мислене. Какво се промени? Променило се нещо така, да кажеш, да, аз съм променен. Кое се промени? Усещането ни за живота, на гласата ни за живота. А промени ли след твоя реакция, променила ли след твоя характер, променила ли твоя его? Завиждаш ли, ревнуваш ли, агресивен ли си? Не, вече не. Да направим упражнение. Ще дойдеш ли утре? От 1 до 7 мога да дойда, ама... Специално за теб ще направя упражнение. Добре. Много ми харесват твое заявление. Тези заявления да явяваме на практика. Добре. Ставим човека на практика и тогава виждаме. Така ли? Защото ние мислим, че не. Много често мислим, че не. Но идва ситуация и се оказва малко по-дълбоко такава ситуация. Малко по-голям провокатор, ако дойдем. Да, има едно ниво, където аз удържам. Но малко повече провокация и аз там не удържам и се разпада цялата ми концепция и казвам къде съм. Добре. Пошли. Добре. Супер, нещо интересно. Супер, добре. И така. Човек не може сам себе си да промени. Информативно ние не можем себе си да променим. По духовна технология казват така. Трябва в нас да дойде някаква там светлина. Светлината е свойство за отдаване, нищо друго. Свойство за отдаване. Светлината в нас се проявява като наслада от свойства за отдаване. Като тренираме в упражнение, ще го усетите. Наслада от свойства за отдаване, това е проява на нас, в нас, на светлината. Как се придобива светлината? Светлината, това е свойство за отдаване или свойства на Твореца. В природа. Какво се притегля едно към друго? Как се притегля едно към друго? По какви са? Подобие или... По подобие. В природа духовно развитие става по подобието. Ние за това играем в свойства на отдаване, защото то е подобие на свойства на Твореца. Играйки в него, в групата, опитвайки се да правим връзки на това свойство, ние събираме се в групата. Ние събираме се тук в групата и тук създаваме. Това е много интересно. През нашите опити за правилно свързване създаваме така наречен духовен център, където ние образуваме подобие на свойства за отдаване. Това подобие на свойства за отдаване става магнит, който притегля светлината. Истинско свойство за отдаване. Подобие се притегля към подобие, резонира с него. Притеглят се. Когато ние го притегляме, обаче за това толкова важно правилно да направим връзки, а не да имитираме. Колкото по-правилно разберем как правилно да правим връзки, без имитация, нали, толкова повече това нещо идва и се притегля тук. След това тази светлина влиза вътре в нас и тя започва в нас да прави промяната. Аз не мога сам да направя промяната. Аз трябва да направя така, в мен да се прояви тази светлина. Защо? Както казах в началото на нашето откриване на семинара, казах, че
Този материален свят се управлява от духовния свят. За да можем да променим нашия материален свят, ние трябва да приподнимем себе си в състояние духовния свят. Духовният свят, това е правилни връзки, нищо друго. Ще го повтарям много често. Няма нищо друго, само правилни връзки. Това е духовният свят, това е духовна реалност. Тя е тук. Ние я проявяваме, това е врати. Когато ние приподдигаме себе си в духовния свят, ние можем, получавайки тази светлина, ние получаваме нови решения какво да правим на нашия материален свят. Намирайки се на този материален свят със свое старе разбиране, със свое старо съзнание, ние не можем да намерим никакви нови решения. И се забутваме. Ново решение идва, затова казват, отгоре идва. А това е технология как да дадем светлина. Събираме се, тренираме това нещо и ще видите към края. И ние сме го преживявали много пъти в семинара. И сме го, но не до края съзнато. Колкото осъзнато го преживяваме, колкото осъзнато го тренираме, ще видите невероятно състояние, което се получава. И това е светлина. Тогава на мен не ми струва усилия, аз започвам просто по друг начин да реагирам. Това в мен работи светлина. Друго. Аз не правя това. И да сега мисля тук как да направя, какво, как, тази ситуация е заминала и такова. Не. Провокира ми ситуация, която ми е обикновено провоцира. Изведнъж аз реагирам по друг начин. Това в мен работи светлина. Ясно, нали? Защото това съвсем такива нови неща, затова говоря така бавничко. Така че, ние в група това правим. Ние събираме се и, тренирайки наше обединяване, ние тренираме наша интеграция един в друг. Аз, в крайна сметка, все повече разбирам, тренирайки тази връзка, аз разбирам колко аз зависим от друг и как, когато аз правилно установявам тази връзка, колко много имам аз енергия и сила и нямам никакво изтощение. Най-ценното нещо и най-скъпото нещо какво е света? Енергия. Енергия и желание. Най-скъпото нещо. Това е технология, по която човек добива енергия. По която човек може да промени себе си. Иначе промяна по-скоро се имитира. Човек не се променя. Допустим какво се случи с Иван. Той дойде в групата, при него беше. Не може да говори с съна си изобщо. Само казват лав, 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 лав. Връзката никаква. Врагове. Със своя съдружник във фирмата. Нищо не мога да говоря. Със своя жена. Нищо. Война. Минава, започва. Тренира. Се случва чудо за една година. За една година променят съвръзки с съна му, с жена му, с съдружника. И започва да се усмихва. Казва, това не е възможно, но това работи. Чудо ли? Това изглежда като чудо, но се оказва, че не е чудо. И за това ние сега говорихме, и за това сега лекция, която четах в четвъртък. Прекрасна, красива фраза, която ние хем разбираме, хем не разбираме. Не промени света, промени себе си. Какво значи не променя света? Наша егоистична промяна на света каква е? Аз искам всичко да работи така, както аз решавам. И при мое свързване емоция, чувства, мисли. И друг човек има емоция. Боже, как се рисува това нещо? Така много трудно. Чувства,
че ти мисли, така, духовната реалност през свързването, ние какво правим? При нашето егоистично свързване ние правим така. Аз в този момент, в който се свързвам с човека, аз обикновено се свързвам с мислите му. Не е ли така? Да. И изобщо не разбирам как емоционално аз въздействам на човек. А ние тук и сега се свързваме предимно, изначално, емоционално винаги. Затова аз казвам, мога да кажа, обичам те. Мога да кажа, обичам те. Аз интелектуално се свързвам или емоционално? Емоционално. Преди всичко, тук и сега, ние винаги реагираме първо емоционално, а после мисловно. Затова ние какво правим, особено на примера на наши деца? Ами нали ти казах, вчера сме говорили, как може такова нещо? Ти не ми чуваш, бомбардираме го емоционално, той влиза в защитен механизъм мисловно, а ние казваме, защо той не ми чува? А ние бомбардираме емоционално. Емоционално човек, като чувства дискомфорт, автоматично прави какво?